имаш точно една седмица. Десхилки. За една седмица. Имаш ли някакви идеи? Нещата тук малко се пообърках. Как така пообърках? Никой не се ебава с мене. Сигурно бяха към 50 вон. Знаеш, представя колко си потънал в майната. Ти що ще така безчувствени зуд, бе? Аз ти предлагам много пари, бързи и лесни. Те красив. При майка ти! Зад гръб на бръснаж да въртиш дълъгре. Прогнозата е около 250 хилки. Какво имаше в куфърчето? Леко момче, кин пожива по... Пичовата, пичовата, пи, пи, пи! Ей, си ли уковел такова? Ще ме фареш за пичовата! Нещо за нас има. Ей, не се наядох тебе. Стига, бе. База дан. Избери си. Стой! Докато умуваш, вече изтекоха 5 минути.